господин Рашидов, поздравления за вашия избор като председател на Народното събрание. Аз се радвам, че имаме председател и можем да започнем работа. Благодаря. Ние заявихме, че ще бъдем конструктивна опозиция и смятам, че до момента се държим като такава. Три дни преди началото на парламента обявихме, че ще издигнем наш кандидат. Нашия кандидат не събра подкрепа от зала. За съжаление, кандидатът на най-голямата политическа сила също не събра подкрепа от зала. Когато видяхме, че това вкарва страната в блокаж, ние оттеглихме нашия кандидат, за да не пречим на процеса. Нещо повече, вчера и с ваша помощ се наложи тон на дискусия, който според мен е доста по-подобаващ за българския парламент и за съжаление много рядък на база на моя опит в парламента. Радвам се, че този тон на дискусия доведе до избор на председател. Причината ние да поискаме тази 15-минутна почивка, господин Цонев, беше за да преценим дали да гласуваме против или въздържал се. И сега ще ви кажа защо. Когато поискахме тази 15-минутна почивка, ние тествахме какво е отношението към опозицията в този парламент. Какво е отношението на опозицията в този парламент? И за съжаление, госпожа Атанасова, видяхме, че отношението към опозицията в този парламент е болшинството прави каквото си иска. Изрече го господин Рашидов. Това е отношението към опозицията в този парламент, затова ние гласувахме против, а не въздържал се. Господин Рашидов, колеги, има причина защо отне три дни да изберем председател. И тази причина е, че има огромно разделение и невъзможност да говорят различните, даже хора в парламента, да не говорим за партийни групи. Видяхме, че с сила няма да стане. И въпреки това, това, което в момента се случва в парламента, е срам. Срам. Ние сложихме фасада, която да прикрие нашата невъзможност да постигнем съгласие. Това е, което избрахме. Фасада, която да прикрие нашата невъзможност да постигнем съгласие. Да, може би това трябва да бъде още една стъпка по пътя напред. Но аз не съм сигурен дали тази стъпка не е назад или встрани. Защото, колеги, ако по този начин ще работи този парламент, следващия път няма как да направим фасада. Следващия път ще трябва да решим проблемите наистина. И е по-добре да решаваме проблемите по-рано, отколкото да се преструваме, че проблеми не съществуват. Благодаря ви. Господин Василев, малко е обидно да кажете, че който гласува за е мерзавец, а които гласуват не, не са. Нали казахме това? Аз го казвам. Колеги, всеки има правото, аз ви помолих по съвест. Така сте решили, приемам го и това. Ако бехте ме отвърли, приемам го и това.